И здравей, фенове на GameBG, аз съм Антон Христов и днес ще говорим за 10-я в класацията на HLTV, а именно АВП-то на Fnatic JW, който тази година със своя отбор счупиха два рекорда, а именно двата рекорда бяха, че станаха първият отбор, който спечели два мейджера и първият отбор, който спечели два мейджера подред, а именно ESL One Katowice и ESL One Colonia. И ето тук може да видите турнирите, които JW е спечелил, които са 10, които са именно Пантамера, ESL One Katowice, DreamHack Tour, Divinity Spring 2 финалите, DreamHack Summer, ESL ECA сезон 1 финали, ESL One Cologne, Faceit сезон 3 финали, Fragbite сезон 5 финали и ESL ECA сезон 2 финали. На второ мястото Fnatic са завършили на 4 турнира, които са ESA сезон 12 финали, CCS Kickoff, Fragbite сезон 4 финали и Divinity COC. На трето място пак са завършили на 4 на турнира, които са именно Faceit сезон 1 финали, Faceit сезон 2 финали, ESL ECA Dubai и PGL сезон 1 финали. Най-добрият тази година JW е бил най-ценен играч на Divinity Spring Master 2. Но най-добрият му турнир е бил на DreamHack Open в тур. Той има 188 изиграни мапа, 0.69 умирания на рунд, 0.72 кила на рунд и рейтинг 1.03. Тази година JW, когато си е взимал АВП, е хващал кил с него. Това се е случвало 73.6% от рундовете. И през тази година той има 3561 кила. Има, само да го прочитам, 0.15 open фрагове на рунд и 736 общо open фрагове, което го прави първи играч в класацията по това отношение. Тук може да видим турнирите, които тази година JW е играл и с какъв рейтинг именно е завършил. Ето тук мисля, че има 7 турнира, с които е завършил с по-тъмно рейтинг, които са именно ESL One Katowice с 0.98, DreamHack Open Summer с 0.93, Divinity Champions of Champions с 0.94, PGL сезон 1 финали с 0.89, DreamHack Open Кушно Пока 0.77, тогава Fnatic бяха в ужасна форма буквално, Fragbite Master сезон 5 финалите 0.99 и ESL ECA Pro Лига сезон 2 финалите с 0.97 и именно както не всъщност, да, ето точно 7 турнира са. Най-висок рейтинг има, сега ще ви кажа, ето тук даже ще погледнем, на DreamHack в тур. Ето го турнира, 1.20 рейтинг и пак е завършил на второ място в отбора си. И да, това е главно. Друг висок рейтинг има на Fragbite Master сезон 4 финалите, на Faceit Лига 2015 H1 финалите, на ECA сезон 18 Global Finals и главно да. Ето това са му най-високите рейтингове. Ето тук може да видите един от най-агресивните играчи на City и T-Side на пето място попада с 27.3%. Ето и тук може да видите 1.35. Може и да подмине някой играч като Elish, Apex, но явно не се подминава. Иначе Simple. Буквално си е водаща, ако са си 1.51. Много добро представяне за него. И да, и като цяло, ето тук може да видите най-висок рейтинг, както вече казахме, 1.20 на DreamHack Open в тур. Най-много килове на рунд, Fragbite Master сезон 4 финалите 0.82. Най-много мапове с над 1 рейтинг, именно 9 на Divinity Spring Master 2. Най-много ентри фрагове на рунд 0.22 на Divinity Spring Master 1. И да, и другото може да си видите, тук това е информация само за мапове. Като пак ви казвам, може да посетите HLTV, един много хубав сайт. Ето, днес бяха последните матчове от Red Dot, аз бетнах 50 цента, че G2 ще бият, че това Envy ще бият и че Titan ще бият Question Mark. Да, знам, че много хора ще казват, че е било глупаво, но просто
Коефициента за Титан беше 3,80 и нещо и се строеше да пробваме, както може да видите. Бях много близо. 19,21. Е, това ги е деляло. Вижте колко малко рунда. Тук един рунд просто правеше продълженията наново и бях сигурен, че Титан някакси ще успеят да го вземат, защото те през целия мап успяха да играят добре на оверпас, но мал шанс. Тук си взеха тренд 21,17 и така ето тук. Ето само за оверпас ме яд, че но сяка да го вземат, но минало за минало и както може да видите, question mark победиха MVS много яко. Другото, което е, загубих само 50 цента, но това не е много. Както ви казах, очаквайте епизод на 13-ти. Тогава ще бъде, ето сега ще ви покажа, Star Series сезон 14 финалите. Даже ще ви покажа и отборите. На секунда, само ето тук имаше точно и мачовете. А ето ви, групи и мачове. Ето, на 13-ти почват. Няма да са много мачове на 13-ти. Na'Vi, CyberZen и G2 LG. Но тогава ще има и Winners матч, който най-вероятно ще бъде масмен, че G2 ще бият, но ще се види тогава. Ако G2 бият, Na'Vi G2. Но проблема е, че не знам точно дали ще мога да бетвам. Може би, да, мисля, че ще успея. Не, за първите два матча няма да успея да ви покажа, защото тогава съответно съм на училище, те почват от 12, но ако се появят предишния ден, ще бетна, ще направя клипчето тогава и после ще ги съединя, за да може да видите всичко. Иначе за матчовете след това със сигурност ще мога, т.е. матча на победителите в групата и матча на който отбор ще бъде елиминиран и десайдър матч. И да, като цяло, ето виждате на 14 след това, на 15 ще има четвърт финали, на 16 полуфинали и на 17, което се пада неделя, е гранд файнал, големият финал. И да, като цяло е това. Благодаря ви за подкрепата на първи епизод за бетването. Радвам се, че ви е харесало. Благодаря за подкрепата и на всички клипове, които харесвате, коментирате, абонирате. Като се абонирате за канала също, както почнах да снимам, съм събрал доста нови абонати. Така, поне за мен са доста. И да, като цяло това беше клипа. Иначе другото, което искам да кажа, вече това беше първият играч от първата десетка. Иначе втората десетка се оформи с Скадудо, Ало, Apex, Neo, Forest, който не заслужава да бъде там. Трябва да бъде тук, според мен. Кейджен Би, Флейми, Шокс, Дюпри, Гетрай, който задължително вече трябва да бъде тук. Това просто беше обида за Гетрай и JW, който вече влиза в първата десетка. Утре ще бъде качен клип и на новият играч, на топ 9, в смисъл не на топ 9, а на номер 9 в ранг листата. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, харесайте, коментирайте, абонирайте се за канала. Напишете в коментарите дали JDAO заслужава тази позиция. Ако имате въпроси, също може да ги зададете в коментарите. И това беше от мен. Благодаря, че гледахте и до следващия път. Чао от мен!